Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. COVID-епидемията е основната ни тема днес. Ще ви покажем какви мерки се взимат в съседна Румъния и дали в Чехия заразата може да доведе до правителствена криза. Следим и разследването на убийството на учителя от радикален ислямист във Франция. Но първо, вижте най-важното, което се случи днес по света. По света актуализират мерките в опит да се ограничи разпространението на COVID-19. За пръв път пътуващи от летище Хитроу за Хонг-Конг ще могат да си платят за тест преди да се регистрират за полет. От януари във Великобритания започва проучване с цел да се ускори получаването на ваксина срещу инфекцията. За целта 90 души ще бъдат изложени на заразата COVID-19. Русия регистрира рекорден брой случаи за денонощие – над 16 300. Аржентина пък стана петата държава, в която носителите на вируса надхвърлиха 1 милион. Германският канцлер Ангела Меркел обеща Берлин да продължи да подкрепи Ирак в борбата му срещу ислямска държава, която тя нарече заплаха за региона и отвъд. Това се случи след срещата и с премиера на Ирак. Мустафа Кадими заяви, че страната му разчита на финансовата подкрепа на Германия, за да продължи с демократичните промени. В регион, където държавите са разделени на съюзници на Иран или на Съединените щати, Ирак е изключение и запазва добри отношения с двете страни. Съществува обаче заплаха Багдад да се превърне в терен на прокси война. Спор за темите, по които ще говорят претендентите за Белия дом в навечерието на последния дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Според републиканците, демократите бягат от външната политика, а според демократите, републиканците не искат да се задълбочават около COVID-кризата. Според правилата на дебата, приети преди повече от месец, модераторът е този, който определя темите. След първия дебат, в който опонентите се прекъсваха и не се изслушваха, има промяна в правилата. В началото на всяка нова тема, Тръмп и Байден ще имат по 2 минути да се изкажат, без да бъдат прекъсвани. През това време микрофонът на неговорещия ще бъде изключен. COVID-епидемията настъпва в цяла Европа. От днес в столицата на съседна Румъния са въведени най-строги мерки за борба с вируса. Общинският комитет за извънредните ситуации взе решението вчера, след като процентът на заболеваемост в Букурещ скочи с 3,19 на 1000. Наживо от Дунав мост сега ще разговаряме с Роман Сушков. Роман, какво включват мерките в Букурещ? Здравейте! От днес жителите на Букурещ не могат да излязат от дома си, ако не носят предпазна маска и на открито, и на закрито. Това важи за децата на 5 годишна възраст и за всички останали жители на Букурещ. Затворени са детските градини, яслите, училищата, университетите. Затворени са всички заведения, ресторанти, кина, кафенета, зали и така нататък. Преди малко се свързахме с Ния Петрова, която е студент в Националната академия по изкуствата в Букурещ. Ето накратко какво ни каза тя. Обстановката е горе-долу същата, каквато си беше. Единственото, което е, значи затворих, доколкото знам, училищата, за университетите. За сега казаха, че всеки ректор сам решава дали да затвори или не. Нашия университет се работи. В момента съм, даже имам лекции. Ресторантите, баровете, дискотеките, мисля, че също затвориха. За ресторантите със сигурност казаха на закрито, че не работят, но не знам и на открито дали работят, за положение, че вече стана доста студено. Горе-долу, според мен, нещата са същите. Единствено, не е така, както е в България. Да направя сравнение, хората не усещат някакъв натиск, може би, това нещо. Понеже работата се продължава де-факто, аз доколкото четох, не знам дали това е вярно, но четох в един сайт за новини румънски, че децата, които ще останат вкъщи и родителите ще останат да ги гледат, ще получат 75% от заплатата си за този период, който гледат децата си.
Робан, изглежда доста сериозно положението. Има ли някакви ограничения за пътуване към Румъния на Дунав мост, където си ти? За българи няма ограничения. Румънската държава използва скалата, европейската скала и в световен мащаб. И там, където са рискови страните, разбира се, трябва да има PCR тест. Казвам, за българи PCR тест не се изисква, тъй като България не е такава рискова зона за Румъния. Между другото, движението на Дунав мост в момента само отбелязваме абсолютно нормално. Дори бих казал, че е доста празно. Няма и тирове. Около 30-40 тира има в момента. Трябва да кажа, че Министерството на външните работи обаче поставя Румъния в четвърта степен рискова зона, според европейската скала. Това е предпоследната степен. Тоест, препоръчва да не се пътува до Румъния, ако няма, разбира се, някаква изключително наложителна причина. Сега, ако наистина искате да отидете обаче в Букурещ, непременно се подгответе да спазвате строгите изисквания там. Вземете си маската, сложете я. Тя трябва да е и върху носа, и върху устата. Глобите са доста сериозни, ако нарушите тези правила. От 500 до 2500 лева, което, да кажем, около от 250 до 1250 лева. Благодаря ти, Роман. Ще продължим да следим обстановката в Румъния. Рекорден скок на заразените с COVID има и в Чехия. Те са над 8000 за последното денонощие, а в края на миналата седмица имаше над 11 000 заразени само за един ден. В момента Чехия е страната с най-бързо разпространение на вируса в Европа. Затворени са училищата и заведенията. За коментар потърсихме Веселин Вачков, който е директор на вестника Лидове новини. Господин Вачков, здравейте! Дали се чуваме и виждаме? Здравейте! Добър ден от Прага! Кажете ни най-напред, накратко, какви са пък при вас мерките, защото е много тъжна гледка този празен Карлов мост? Да, Карловия мост е празен и не само той. По-голямата част от Централна Прага е празна, защото липсват туристите. Затворени са ресторантите, баровете, дискотеките, всякакъв тип заведения. Разрешено е единствено купуването на храна и напитки за вкъщи. Забранено е пиенето на алкохол на открити пространства. Вече от доста време са задължителни маските в затворени помещения, включително и в офиси и канцеларии. А от утре се въвежда задължение за носене на маски и навън, когато не е възможно да се спазва разстояние от 2 метра. Затворени са училищата, т.е. постепенно бяха затворени. В момента всички степени са затворени. Децата се учат дистанционно, включително и моите деца. Както казахте, за съжаление, Чехия в този момент е наистина един тъжен рекордьор. Хората са дома, но световните агенции през уикенда излъчиха доста смущаващи кадри от сблъсъци в Прага с протестиращи хора срещу COVID-мерките. Това ли е всъщност настроението сред повечето от чехите? Настроението наистина не е никак радостно, но специално този сблъсък е по-специфичен, защото накрая на една позволена демонстрация срещу мерките, в която взеха участие около 1000-2000 човека, т.е. нищо сериозно, взеха инициативата футболни и хокейни хулигани, на които явно им липсва шанса да се сбият след мачовете. И те именно предизвикаха тези сблъсъци, които полицията трябваше да потуши и с използването на доста силови методи. Но иначе, като цяло, настроението съвсем не е весело, защото никой не предполагаше, че втората вълна ще дойде в Чехия толкова
бързо и ще бъде толкова силна, защото Чехия беше така един от отличниците на първата вълна. Тогава нещата бяха овладени много бързо, сега нещата изглеждат точно обратното. Чехия, както вече казахме, в момента страната с най-бързо растящ брой на заразени. В политически план как изглеждат нещата? Има и разнобой в управляващата коалиция по отношение на тази криза и може ли това да струва самата стабилност на правителството? Вижте, тази година, каквито и прогнози човек да прави, шанса да сгреши е доста голям, така че няма да се ангажирам с прогноза. Естествено, властта, т.е. правителството е под голям натиск, така част от хората твърдят, че основната причина е са закъснелите мерки. По-скоро възника някакъв много неприятен коктейл от грешки, от лекомислие от страна на една немалка част от населението, но и, разбира се, от грешки от страна на правителството. Дали може да се стигне до някакви политически сътресения, както казах, не искам да се ангажирам в момента с някаква прогноза, но по-скоро не, тъй като ни чакат избори до година, редовни избори и най-вероятно те ще се състоят както е планирано. Доста паралели виждам с положението в България. Навсякъде COVID повлия и на стопанския живот. Как е при вас? Кои отрасли най-много пострадаха от тази криза? Ами разбира се, туризма в като един от първите. Може би знаете, Чехия всъщност е една много силно туристическа държава. 2019 година, т.е. годината преди пандемията, тук за една година дойдоха 22-23 милиона туристи, т.е. два пъти повече, отколкото е населението на страната и повече от два пъти от това, което идва като поток от туристи в България. Само Прага приема от 8 до 9 милиона. А в момента, както казахме в началото, улиците са празни, туристите ги няма, така че хотелите, ресторантите, аеролиниите са едни от първите, които пострадаха. Но разбира се, цялата икономика в момента е под много голям натиск. Все още правителството има така достатъчно дълбоки резерви и може да подпомага много от фирмите и от дребните предприемачи, но колко дълго ще продължи епидемията, колко финансови средства ще се изчерпат, това в момента е наистина много трудно да се каже. Във всеки случай, чешката икономика, която беше в една много добра форма, в момента е под огромен натиск и моето очакване е, че тази година ще се свие с едно поне 8-9%. Дали сте запознат доколко са използвани средствата, които Европейския съюз отпусна за борба с COVID-кризата в Чехия? Те все още не са използвани. Доколкото знам, те дори не са отпуснати, още не са стигнали до чешкия бюджет. Така че, но има някакви планове, в момента се подготвят, все още не са финални, така че не мога да ви кажа точно в каква посока ще потекат парите. И последно един кратък въпрос. Тук доста конспиративни теории за COVID да се разпространяват и особено в малките населени места има голямо недоверие, че въобще има сериозен проблем. Как е в Чехия? За съжаление, този проблем тук съществува също. И то е така, една от най-съществените, най-важните съставки в този, както казах, много опасен коктейл от грешки, случайности, политики, които в крайна сметка доведоха до това, че Чехия на това дередже, както се казва на български, на което е в момента. Разпространяват се много. Имаше според здравния министър, в един момент, в началото на затягането на мерките в септември месец, почти 40% от населението са ги игнорирали, не са ги следвали. Каква е ситуацията в момента, не мога да ви кажа, няма статистика, защото започват болниците да се пълнят и естествено хората започват да се плашат. Но разпространяването именно на фалшиви новини, на така, експертни мнения, които са доста подвеждащи, е проблем и в Чехия. Не беше такъв проблем по време на първата вълна,
но след това безгрижно лято, което прекараха чехите, както и много други народи в Европа, буквално чешкия интернет беше залят от такива информации и това е една от причините в момента да има такова ниво на зараза в Чехия. Знаем, че пиенето на бира е основна форма на социално общуване в Прага и в цяла Чехия. Можем само да се надяваме да ни се отдаде такава възможност в скоро време. Аз много ви благодаря за вашия коментар. Аз благодаря. Наистина, кръчмите са празни в момента, но да се надяваме, че ще се напълнят отново. Убитият френски учител Самюел Пати ще бъде награден посмъртно с най-високото отличие на Франция, ордена на почетния легион. Той загуби живота си, знаете, защото показа карикатурите на Шарли Ебдо в час по свобода на словото. Докъде достигна разследването на този трагичен случай, вижте в репортажа на Ива Стойкова. По тези улици, в близост до училището, където преподава Самюел Пати, неговият екзекутор предлагал пари на ученици, за да му покажат кой е учителят използвал карикатурите на Шарли Ебдо, като пример за свободата на изразяване. Синът на тези родители също бил там. Синът ми бил на автобусната спирка, когато негов приятел се приближил и му казал: «Погледни този човек, даде ми пари, за да му покаже кой е господин Пати». Колко пари му е дал? Момчето казва, че е получило 300 евро на банкноти по 10. До момента са задържани 4 ученици, за които се предполага, че са помогнали на извършителя да идентифицира учителя, вероятно срещу заплащане. Около 15 души са арестуваните в рамките на разследването. Сред тях са родителите на нападателя, дядо му и по-малкият му брат. В ареста са също радикален ислямист, бащата на ученика започнал онлайн кампанията срещу Самюел Пати, предполагаемият шофьор и друг, който съдействал при набавянето на оръжията. Разследването стига и до клуб по борба в Тулуза, на който бил член екзекуторът на учителя Пати. Подобно на 18-годишния младеж, около 40% от записаните там се оказват с чеченски произход. Същият клуб е обект на разследване на телевизия Франс 2 през март заради съмнения за радикализация. Не субсидираме този клуб. Той само е предоставен за ползване и никога не ни е изглеждал проблемен. Не присъстваме на тренировките и това не е от нашата компетенция. С извършителя се свързва и джамия в парижко предградие, която ще бъде затворена за 6 месеца. Крайната мярка е заради разпространено във Фейсбук видео, осъждащо преподаването на Самюел Пати. Поисках от местните власти затварянето на джамията в Пантен, защото нейният имам е разпространил съобщение с призив учителя да бъде сплашен и е дал адреса на училището. Този имам имаше деца в забранено училище в Бобини, което лично аз затворих миналата седмица. Там деца между 2 и 6 години носеха хиджаб. А часовете, заради които Самюел Пати плати с живота си, са част от учебната програма от 2015 година и обхващат различните образователни степени. Водят ги също всички учители, от тези в подготвителните класове до гимназиите. Преподавателите се ръководят от препоръки за материалите и начина на преподаване. Те може да включват изложби, филми, но също и карикатури, включително тези на Шарли Ебдо. Карикатурата е начин да се покаже идея, вместо да бъде написана. Чрез нея може да се илюстрират различни политически възгледи. В началото на октомври Френското образователно министерство публикува последна версия на препоръките за часовете по цивилизация и свобода на словото. В 100 страници се прави опит да се разгледат най-деликатните случаи. По време на трагичните събития около Шарли Ебдо, например, такъв е запазването на минута мълчание в клас, което потенциално е причина за напрежение. Ботушите на Джулия Робъртс от филма «Хубава жена» ще бъдат продадени на търг. Чудя се дали някой някога ще ги обуе отново и дали тя ще може да се похвали със същата фигура като актрисата. Любимият робот Арто Дито от «Междузвездни войни» и светлинният меч на Оби-Уан Кеноби, както и якето на Том Круз от «Топ Ган» – това са само малка част от филмовия реквизит, които ще бъдат разпродадени. Разпродажбата ще се проведе в началото на декември и ще бъде в онлайн формат. Част от експонатите са за фенове с истински дебели портфейли, като тренировъчния костюм на Джеймс Бонд от Skyfall, който е оценен на 20 до 25 хиляди долара. Ако все пак сте харесали лачените бутуши на Джулия Робъртс, минималната сума за тях е 12 хиляди долара.
Разбира се, има и предмети за любителите на киното с по-скромни възможности, като плакат от филма на Хари Потър и философския камък с автограф на Даниел Радклиф, който е оценен на около $390. С това ви казвам довиждане. Можете да ни гледате във Facebook, а също и да гледате повторението ни, което е 30 минути след полунощ. Довиждане и останете с Мариана Векилска и България в 60 минути.